20% данъците? Не, това е отделен въпрос. Що ще отделен? Доволен съм от него, че ми съдейства митингите да са... Да няма скандали, да няма нищо. Това е до тук съм. Няма да има пак скандали. Скандали изобщо няма да има. Да. Да знаете. Не бе, не става просто за скандали. Става просто, че ние една седмица вървяхме незаконни. И той, и нито полицията, нито кметството ни направи забележка. Точно така. Но аз искам нещата да бъдат по законов ред и за това му се извиних, че и аз виках, когато бяхме пред общината. Добре, що ще му се извиниш? За снощи не съм му се извинявал. То газомийник, където лише на Бойко. Много е лесно да кажеш на един човек газомийник. Ма не е лесно, ти кола имаш ли? По-трудно е да му кажеш, ти не си прав в това отношение, точно за това. Да, обаче той не излиза. Виж какво казва това. Вече си дали пари да отидеш. Може ли да го питам? Сега, чакай, ето го, хората казваш, може да си дали пари да си отиш. Дайте да ти пребръкам дюбовете да видим колко пари. Аз не че ти е дал пари. Добре, хората почват да се съмняват. Как ще се получат такива работи? Ма ще видите, че не съм предал делото, бе, хора. Отивам да ви кажа. Всеки от пет там, обаче през 10 години, обаче от това си мери приказките. Документи за митинга. Мери си приказките. Ще направиш? 30% Това е повод за демокрация, тук не влева. Еми точно за това е демокрация. Виж колко народ има, виж. Ама нека бе, макар и да са всички срещу мене, аз не съм срещу всичките. Имам предложение, къде е този мегафон? Да се направи подписка да внесем при този срещу данъка. Ти сега съгласен ли си? Чакайте малко. Точно сте избрахте, нали? 13 човека ли сте? Слушай сега, аз искам да вкарам в тия 13 човека още 37 човека, които ще ни бъдем като съдебни заседатели там в съда. И ще ви правим забележка тук. Тук ще се запишат тази вечер. Още 37 човека вътре. Его, вижте, стоят така, не го да разшурава. Щях се набия братовчета заради него, че ми направи забележка, то отиде да се... Съгласен ли си така? Да, ще отправите списъка, вътре ще влеят 37 човека още. Ме чули за какво съм. Да чуеш ли мен, който говоря? Съгласен ли си с това нещо? Добре, изхвърлете ме. Няма да изхвърлим. Съгласен ли си с мен? За кое бе? Да влезат още тук 37 човека. Аз не съм човека, който ще казва бе. Добре, кой ви написа? Скоро кой ги написа тия работи? Извикате го него. Ела тук, бе. Ела, извикай, бе. Павка! Ела тук, ела, ти си водач, ела. Чакай, не ме тръща. Чакай, защото ме факта яд вече. Нека да кажа. Сега, слушай, аз ще дам въпрос сега. Още избрахте ми се. Да писат, той е в това нещо, не? Това гледате. Кой беше с нас нощ? Точно така, яд име. Сега слушай ме хубаво, аз по-предлагам. Вие сте 13 човека, не? Чакай малко, бе. Вие сте 13 човека, нали? Тук от народа ще изберем още 37 човека. Той, такива, да бъдем като съдебни заседатели. Ако пишеш, отивате си вънка. Контролен съвет. Точно така. Контролен. Искам да го изберем тази вечер. Закона, аз искам да го изберем. 37 човека, 50 човека да бъдем. Няма никакъв. Айде, направи го. Кажи го тази, че подписваме.